Здравейте отново, вие сте с предаването тази неделя. Пролета дойде, аз пролета и разговорите за диети, детокс, здраве и здравословен начин на хранене. В студиото имаме не един, а двама диетолози. Доктор Райна Стоянова и диетологът доктор Ипократис Пападимитракос. Само че не съм доктор аз. Но, знаех, че ще има някъде грешка, но да продължим. Но е вярно, че и двамата сте диетолози, а доктор Стоянова е и ендокринолог. Да започнем оттам. Пролета дойде, сезон на промени, пролетна умора, нужда от детокс. Откъде да започнем? Как да подсилим защитните сили на организма? Това е наистина много труден въпрос, за да се отговори еднозначно, но ако хората по-скоро изпитват умора, изтощаване, за мен това по-скоро са признаци на умора и общо изтощаване на организма, които изискват мероприятия относно храненето, спането, движението, които би било хубаво човек да ги прави целогодишно, а не само като, например? Пролет. Примерно да се погрижи, да спи по-хубаво, да намали алкохола, да не пуши или да намали цигарите, да се храни редовно, да избира хубава храна, да не си натоварва черния дроб. Това са нещата, които наистина биха могли да дадат на един човек чувство за енергия и бодрост. С доктор Стоянова също си говорихме как можем да подсилим защитните сили на организма в този преходен сезон. В преходните сезони като цяло винаги страдаме от едно такова състояние на астения, адинамия и това е свързано с стреса, който изживява организма във връзка ето сега с смяната на времето, с това, че все пак през зимата сме се поизтощили, стояли сме повече на тъмно, повече на студено, имунитетът ни беше изложен на повече стрес, вирусни инфекции, грип и така нататък. Така че е нормално. Как можем да го преодолеем по-лесно? Разбира се, чрез повишен прием на витамини. Сега е много модерно да се спазват различни детокс режими. Постенето също ни помага в известен смисъл да се очистим от така наречените токсини, които сме понасъбрали през зимата. Така че има начини. Разбира се, хигиената на живот, достатъчния сън, разбира се, намаляването на вредните навици винаги има голямо значение. Защо не изпирането им по така... Има много здравословни ползи. Значи логично е от тук да попитаме първо как да разпознаем токсините и после може ли да има здравословен режим и здраве без лишения. Но да поговорим първо за токсините. Как да ги разпознае всеки наш зрител? Сега, аз винаги така не искам наистина да пласа хората с токсините, защото токсините е нещо лошо, което ние, ако сме трупали токсини, няма да сме тук. И винаги това обяснявам на моите клиенти, че ние имаме един орган, който се казва черен дроб, основно, който от сутрин до вечер се занимава с детокс. Така че за мен и това, което съветвам хората е, че ако имат детокс мероприятия, по-скоро да са насочени именно към това. Тоест да облегчиме работа на черния дроб и да му подмогне да се възстанови. Разбира се, мероприятия като да ходя на една сауна, на една парна баня, не става, защото определено кожата ни също така е орган, който ни помага чрез изпотяването да изхвърлиме отпадъчни продукти, да не говорим за токсини. Така че определено общите съвети за правилно хранене биха били валидни именно и тук. В конкретика, доктор Стоянова, бъркам ли, ако кажем, че признаци за натрупване на токсини биха могли да бъдат умора, трудна концентрация, главоболие, хормонален дисбаланс, алергии, подуване, запек, диария, липса на енергия, чести настинки, чупливи ногти, коса и кожни проблеми. За да сме конкретни пред зрителя. Аз бих ги нарекла признаци или симптоми на недостатъчност или дефицит на минерали, на витамини. Интоксикацията в пълния смисъл не е това, за което се говори. И детокс режимите общо взето са малко повече маркетингов трик, с който хората се опитват да популяризират начини за така нареченото изчистване от токсини и така нататък. Нека да кажем, че разбира се, един по-облегчен режим на хранене, едно лишаване за известно време, какъвто е поста, от животински продукти, със сигурност би допринесъл за очистването на тялото от
така няколко насъбрани килограма през зимата и би допринесло за събуждане на имунитета и за така по-добро преодоляване и справяне с така наречената пролетна умора. Но нали, не бива да се спекулира с тази дума. И както каза Ипократис, със сигурност черният дроб, бъбреците, кожата, белите дробове, това са нашите детокс органи. И ако те са здрави и в добро състояние, би трябвало да си вършат добре работа. А може ли да има здраве и здравословен начин на живот без лишения? Разбира се. Разбира се, и трябва да започваме от това, че в никакъв случай хората не трябва да мислят, че е лошо да ядат. Не е лошо да яде някой. Много си е хубаво да яде. Точно така, няма лоша храна. Храненето изисква дисциплина и разпознаване на храната. Информация, т.е. коя храна ми е основната, към коя храна се обръщам за вкус. Да съм дисциплиниран, да не прекалявам с деликатесната храна, ако мога да я нареча така. Тоест, се ям парче шоколад, но няма да се нахраня с него. Това е дисциплината, която един човек трябва да прояви в храненето. И разбира се, храненето си е удоволствие и ние трябва да го изпитваме. Каква е връзката между пролетта и хормоните? Това е по вашата част. Да, така е. Пролетта и хормоните са свързани, както всеки сезон е свързан с хормоналното състояние на човека. Каква е връзката? Ами през пролетта идва времето на пролетните хормони, либидоносните хормони. Всичко разцъфва за живот и разбира се, че и при хората това се случва. Пролетта е времето, в което се увеличава слънцестоенето, увеличава се светлата част на деня, секрецията на серотонин се увеличава, чувстваме се по-жизнерадостни. Самото слънце ни провокира да секретираме хормони на щастието и също да се чувстваме по-щастливи, по-уверени, по-удовлетворени, да имаме по-голямо желание да изглеждаме по-добре. В противовес на това, хормона на съня, мелатонина, пък намалява своята секреция и времето, в което, интензитета, в което работи върху нашия мозък. Така че това са такива едни хормони, които отговарят за нашето добро настроение. Пролетта е също и момента, в който, за съжаление, като всеки преходен сезон, се обострят някои автоимунни заболявания, които по своя патофизиологичен болестотворен механизъм са имунни, но в крайна сметка увреждат ендокринни органи. Така че това е момента, в който пациентите ни търсят заради обостряне на някое тяхно състояние, като, например, автоимунните тироидни заболявания, тироидита на Хашимото и някои други, не само спадащи в сферата на ендокринологията. Така че пролетта е един чудесен сезон, в който ние се събуждаме за радост, за веселие, за щастие, но и момента, в който трябва да обърнем внимание на някои свои ендокринни органи. И да потърсим наблюдаващия ни лекар. Да. Пролетта е както се променя природа, така се променят и хората. Променя се поведението, променя се начина на хранене, други сезонни храни, това желание да изглеждам по-добре. Това всичко е важно и е идеалният момент един човек да започне да се грижи за себе си. Това е много хубав сезон за допълнителна мотивация към нещата. Разбира се, нещо, което ни трябва да го правим целогодишно, а не само по пролета. Можем ли да сме полезни с конкретни блиц съвети за всички, които ни слушат и чакат някаква магическа формула, рецепта? Вода. Достатъчно вода. Хората забравят да пият вода. Трябва поне литър и половина до 2 на ден, за да не мислим за някакви сложни формули, да се пие вода. Съвет, който би могъл да е общо валиден. Храни се през 4 часа и гледай този интервал да не ти е натоварен с похапване. Значи това оборва почасовото постене, дето сега е много модерно от интермитентното гладуване. Да, това е малко по-особен тип хранене и мисля, че е съвсем друг разговор в тази посока, защото всяко хранене обслужва някаква цел. И е важно ние да намерим това хранене, което ни е приложимо, това, което не ни създава напрежение, и едно редовно хранене с добра дисциплина би могло да пребори глада, защото тялото ни се чувства нахранено и сито. Нямаме големи пикове и спадове на кръвната захар, които да довеждат до вълци, глад и изпускания, защото не за всеки е гладуването, в крайна сметка. Така че нека хора да се хранят редовно, да пият вода, да се погрижат, да спят малко повече. За мен наистина това е много, много важен елемент. А вашите?
Съветите за балансиран начин на живот, които и Хипократ издаде, и аз ги потвърждавам. Може би бих допълнила, че човек не трябва да се лишава. Важно е количеството. Тоест, не се лишавайте, а по-скоро се ограничавайте в количествата храни, които консумирате. И качеството на храната е от изключително значение, а то до голяма степен зависи от кулинарната обработка на храната. Така че не забравяйте, че един печен картоф е много по-полезен от един пържен картоф. Трансмазнините в пържения картоф са тези, които са вредни, така да се каже, но пък в никакъв случай не ги забраняваме. Просто не е важна дозата, прави отровата, както казваме ние. Много е важно да сме умерени в Няма забранени храни, има забранени количества. И на финал, благодаря ви за тези заключителни думи. Промени живота ми едно ваше интервю, че месото не трябва да се мие противно на очакванията, агнешко, телешко, свинско не трябва да се мие преди готвене, нали така? Ами да, защото може да стане така нареченото контактно замърсяване. Отмиването на токсините и бактериите, нали, могат да попаднат в самото месо. Не е възможно те да се отмият така или иначе. Самата термична обработка на месото, това е актуално заради агнешкото, нали, сега, което ще се хапва в празниците. Диетологът Хипократис, папа Димитракос и диетолога и ендокринолог доктор Райна Стоянова. Благодаря ви за това полезно участие в ефира на тази неделя.